confident. You love boxing, Will? Your socks are got some lunch. Маршал степуби. И рыбу. Това, че плавата от другата страна е по-тесна и е тесни гидрона. Много интересно. Ама аз не знам дали сака. Ева! Абе, не, Мария, спана ли без него? Тук трябва да се сликаме на гидроната. Да останаме тази патока. Да, аз имам на тази блея, да имаме блек и имам чувство да се там от Грейп Вил. Шъка, нямаше кой сега води. Това да се качила нагоре. Каман, пушти сърце, сестро, издръжи.
Camera sta mia pubblicità. Ima si jedan diamond. Što me zajebate ka? Imaš je našo ne double kitty. Jedna imaš je što ne. Narrow gadget sam. Kje gasiš?